концерт. Гост изпълнител е моята приятелка и съученичка Анна Мария Христофорова Иванова. Първо изпълнение искам да поздравя моята първа учителка, госпожа Кирова, при която направи първите си крачки и за което много ви благодаря. Първо изпълнение е Бах Тригласна инвенция. Thank you.
на госпожа Пиперкова за, за всичко, което е направила за мен и продължава да прави. Thank you.
седно за вечерта изпълнение. Искам да благодаря най-много и да благодаря най-много на моята сегашна учителка Ольга Иванова, за това, че ме изгражда като добър и може би за бъдеще професионален пианист. Следващото изпълнение е на Грик Ноктюрн.
ne, mogu biti tako. A ti možeš ne paš ne pratiš njepite? Da, da. Perfect.